новия сом, който изкарах преди малко. Около 17 кг може да има. Ще го теглим след малко, братец. Аха. Ето вобера, с който изкарах сома. Бяла риба, плитко газещ. Дойде в плиткото и много тръгна навътре. Свала ми се е това сухожилие, докато го изкарам от течението. Просто ми блокира ръката, но най-края се справих. Успях да смина другата ръка, малко си помагах. Имаше много сомови. Един сом дойде в краката, ама захапа за бутуша. Беше ужасно. И преди са ма хапали, и бос са ма хапали. Не е много приятно да стоиш и да си ловеца, а да те захапват рибите тебе. Ети, може и това да беше да ме захапа. Не може, най-накрая че му отмъсче. Че най-накрая му отмъсче. Браво.